Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Need for Speed Payback и продължаваме с нашето приключение. Преди да започнем обаче искам да ви съобщя една невероятна новина. От вчера нататък в OZON.BG започват да бъдат разкривани всеки ден по-малко някои от продуктите, които ще бъдат достъпни на Cyber Monday, така че може да се възползвате и да отидете освен това нашите промокодове DAPACT и PACTATECH ще бъдат активни и ще може допълнително да свалите от цената с цели 3%. Надявам се да сте готови за първото състезание с нашата таратайка. Както гледаме, ме пуснал най-отзад, защото съм с най-бърза кола, може би. Пепна ми на езика, ужас! На шеста позиция съм. Дали ще се докопам до първото място? Една миля и нещо е състезанието. Не е кой знае колко дълго. Ако се мръднете, ще е добре, обаче, че нищо не виждам. Дали ще има къде да дърпаме ръчни? Така, за сега изглежда, че май няма да се налага. Но нищо не се знае до края. Станах втори. Сато пичи го издухам тука. Ще го издухам. Оооо, да! Първи съм! Абе, нещо, камерата ми ма е пипана. Ето тук е. Добре заръчна, но ме изпревари. Ах ти, гадино! Как успя да ме изпревариш? Стой! Той е адка! Виж ми пръха. Финишът е скоро. О боже. Още една ръчна. Сега газ. Къде отиде той бе? Ха-ха! Изостана някъде назад. Finish him, bitches! Зено и 12. Ако някой от вас играе тази игра и точно на първата мисия искам да ми напишете за колко сте я взели вие. Бум! Започваме и второто състезание. Моля те, не ме слагай най-отзад. Защо? Еле, тръгне с въртене на гумите. Това вече е малко по-дълго и ми харесва. О, Джамал, здрасти, ти си от предното състезание, пич. Уху! Тук ви скъсах. Дай сега да следим чекпоинтите, защото понякога се обърквам и то много сериозно. Трябва обаче да внимавам и за завоите. О! Добре, че имам и нитро. Защото някои от завоите без нитро са загубени. Колата не може да набере толкова бързо, какво става? Ах! Това е на обиколки! Шит, мен! Това е пич. Разкарай се от първото място, то е мое. Мале, ще го ударя. Ще го ударя. Казвам ви, изневяш ме. Изчезни. Ох, бе. Първото място си е само мое. Дай! А така! Последна обиколка! Като гледам, тръгнах добре. Това ще завърши зле. Пак. Добре, че имах някаква предина. Винаги, когато кажа нещо, се участвам. Чакайте. Добре, не го виждам. Назад. О! Как че не го виждам? Той е до мен някъде. И сега ще ме задмине даже, нали? Няма да му дам, няма да му дам. Много голяма глупост направих, ама... 500 ярда. Ще се постарая максимално за тия 500 ярда да завърша първи. О, да! Отново съм първи. Пум! За 2014. Може да го взема и много по-добре. Ама накрая направих еба си тъпия гаф. Да видим какво се случва сега. Тук имаме... някакво видео. О! Нова кола. О, да! Леле, мале, тази МП-тичка направо ще запара гумите сега. Само да започнем. Охо! Лина! Здрасти!
Welcome to the big time. Hope you like your new ride. Your code name is Sidewinder. Stay on this channel and do what the boss tells you, and she'll make it worth your while. Sidewinder, got it. Oh, така като гледам, обаче и другите не са с много, много убавни колички. Out racers, the fix is in. Готови ли сте? Let him lead after the halfway point. Е, сега ще ви скъсам. Дай! Уху! Започва се! Голямото сражение! Лина, дали се състезава? Не мога да видя имената сега. Разкари се от пътя ми! Добре! Вземам първото място! Тук беше излишно ръчната, ама... Давай! Така! Държа първата позиция. Дано да задържа до края. Касно. Далеч от мен. О! Тук доста се позабавих обаче. Тия пичове са плътно зад мен. Това не ми харесва. Най-мраза, когато точно ми дишат във врата, бе. Ето го! Изчезва тука. Е, това преди ме забави. Стой! Правя си някакви безумни дрифчета. Изчезвай! Ох, последна обиколка. Айде, моето момче! Напъни се! Спечелих всичките обиколки. Не трябва да се излагам на последната. И в този момент се удари. О, не! Напрежението ескалира. Тая кола се опитва да ми пречи тука. Финален дрифт, газ до дупка и финиш лайн. Чакай бе, къде е финиша бе? А, нали финална обиколка бе? А, ето го, добре. Прекрасно. Какво ще се случи сега? Дайте ми купичка, а? Тук ли е Лина? Ето я. Какво? Your little stunt cost a lot of people a lot of money, Tyler. You just messed with the house. We run this city, streets included. Every race, every midnight run, every off-road rally. And the house always wins. Not tonight it didn't. Айде! Айде! Няма да печелите винаги, сега съм аз. И аз ще печеля. See you later, bitch. Хайде, чупка! Какво си мислят? Улиците били техни. О, какво сега ще ме преследвате ни, а? Я да видим. Лоши момчета! Ще ме преследват те. Абе, къде сте тръгнали, бе? Оле-ле, как ме завъртяхте? Мамо! Върти се! Далеч от мен. Тия гадинки! А така! Къде отпирахте, бе? Пичове, нещо ме объркахте пътя. Айде, сега ще ви избягам аз на вас. Няма да ме спипате спокойно. С такава количка, абсурд. Сега, ако бях с старата барака, може и да си помисля, ама... Трафика! Пак! Колко време имам? 30 секунди. Леле, замили нещо им. Добре, добре, че се екстендва това време. Ооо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 
Какво ми направиха ти, пичо? What the fuck? Изчезни! Какво така? Изчезвам тук. Айде! Бъдете дома ти! Пълни от качалки!
Хайде. Бързо. Трябва да си дам зор. Къде? Ох, не виждам пътя. Малко съм сляп аз. А, добре, изостанаха някъде. Еми, бум, измъкнах се. А. Отиваме. 180-ка. Фейл. Ми не се получи. О, чакайте, вас имам време. Какво се праши гички тук? Ако знаех, че имам време, нямаше да го направя така. Задната ми броя всеки момент ще изпадне. Абе, я не ми свири, бе. Аз мога да свиря, нали знаеш? Просто не искам. 133 мили. Мале, аз се право летя. M5 Power. Стоя и ще спусна завоя. Така като нямам очертания. А, ето че съм тук. Бум. Айде. О, шефе, здрасти. Imagine a city where risk is an illusion and every bet is rigged. That's what the house wants and they'll stop at nothing until they get it. I'm a street racer. This has nothing to do with me. What? No. This has everything to do with you. Everything. Their leader is called the Collector and he's got one addiction. The Collector, okay. Cars. Ooh. You ever heard of the Outlaws Rush? Nah. Biggest street race in the country. Yeah, it is. And the house is gonna rig it. High rollers putting millions on their man and he takes a cut from it all. Tonight was just a test run and your little stunt gave me an idea. Oh? Look, I've seen you drive. You're the best racer this city has. All we have to do is get you in. Win the Outlaws Rush and the house and Navarro. Just pretend, не се коси. Bring down the house. Yeah. Дай пет. Not my fight. Save your casino yourself. These are your streets, right? Then this is your fight. What do you think they'll come for next? Той е мой пудя. Вау. Очаквах друго да стане. Ама, пичо, аз до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате следващия епизод, възможно най-скоро, харесате го, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме видите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и връщайте. Бай-бай!